Само да ви кажа едно нещо. Кога стане една грешка относно шумометърната вълна, как се казва, смесването на дуплекса принципно, относно какво съм мислял, пак някой си мислял същото, ми то момент в състояние лудница, търпи са. Най-важното, като излезеш някъде, да си отпочинал, най-големият проблем, знаете ли какъв е? Като живееш да имаш подобен проблем, пък и на работа, какво да ви казвам? Пълната пари заминават за правилна храна и така, но шилометър е естествено, кой плаща здравната? Аз поне при мен нямам такъв проблем. Да умешвате вкъщи, на работа, пък и общинско и държавното. Мале, късмет. Просто не знам, ако си бивш и настоящ, не знам как е. Във България, възможно е на косми нещо, но аз гледам настрани, защото не мога да изтърпя това нещо. Така, но шумет е така. Но да се вменявате, че прекавам на вас там, аз да си мисля, че някой приказвал някъде на мене, по-не глупост. Кво съм мислял? Ми аз ме море по носа си по някакъв начин така. Знаеш какво мисля? Че ще убия, примерно ми дължи от 10 милиона, по-не глупост. Аз нямам нищо общо с това нещо. Имаме само имам общо с всички премиери и президенти. А и президента ми дължи 100 милиона. Така е. Аз съм премиер, представям нещо. Президент, аз съм сез да дължа пари на себе си. Сложно. Друго исках да кажа, но въпросът е следния. Аз съм готов на всякакви журналистически въпроси на... То даде съм станал излишен с моята медия. И така, не се пресняйте. Имам ресурс, продължавам смелост, моя чадър с моята радио, моята кофа, моя буклук, главата, мозъка, така е. Казвам го по този начин, обаче никой не позволявате да играете на кръстосовите с първите думи, с обидните думи, спрямо плюс 18 дни, минус 18 дни, пък за изнервено положение не е лесно да се обяснявам как да ми падат актовете и по правилния начин образовано, пък дай ми това начин, това ми казах, правилно, да го правя нарочно, той ми глупо, да се правя на интересен, вижте сега. На поведение и държане, виждате как се променя поведението и държането. Все нормално е това нещо. Но не съм нов. Аз след казващо работех много, пръсках много информация според моето знание, допълвах информация, потвърждавах на колеги, общо, статистика, всичко това е късмет.